Здравейте, Първан Будинов, втора квалификация за Bulgaria Functional Fitness Championship. Advanced версия. Имаме 2 метра стартова линия до щангата. Штанга 15 от друга страна. 15. Не мога да. Да, 20 кг, 15 за 50. Готов ли си? Пускам! Готов ли си? Да. Добре. Айде. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, давай! Едно, две, три, едно, две, три, едно, две, 4, 2, 3, 4, 56 секунди са минали. Едно, две, 3, 4, последно, 5. Но, 2, внимавай краката. 3, 4, 5. Едно, две, три, 1,54. 4, 5, последно, 6. Скачай хубаво с двата крака. Едно, двата крака, 4. Айде послед. Това е 5. 6. 2,39. Две. 3. 4. 3 минути. 5. 6. Последно. 7. Айде бърбита. С двата крака хубаво. Едно. 2. 3. 4.
две. Не го мисли, хващай. Едно. Трябва едно по едно. Две. Едно, Три. две, Пет. три, Шест. Седем си сега. четири, Айде, виждате си. 40 секунди. Едно. 5. Хващай. Две. 6. Три. 7. Последно давай. Последно, давай. Четири. 8. Браво, бързи бъртица. 20 секунди. Пет. Още две. 1. 2. Шест. Айде, 3. 4. 10 секунди. 5. 6. Едно. 7. 3 секунди последно. 8. Две. Три. Четири. Пет. Чао.